утро в нашия град продължава с следващата тема от предаването. Телефонните измами във Варна намаляват. Въпреки това проблема с ало-измамниците остава. Защо полицията и обществото стават безсилни пред проблема с телефонните измами и какви са изводите от кампанията? Внимание, телефонна измама не се доверява, и това ще разберем от комисар Андрей Ангелов, заместник директор на областна дирекция на МВР във Варна, на когото казвам добро утро. Добро утро. Комисар Ангелов, на последната среща, част от кампанията, за която казахме, внимание, телефонна измама не се доверява, във варненския квартал Левски, стана ясно, че тази година ало-измамите са по-малко в сравнение с предходната 2015-та. Въпреки това, 128 измами са били извършени в рамките на 10 месеца. Така, по информация в Морския град, това означава, че 128 семейства са се разделили с спестяванията си. Защо вече близо 15 години нито обществото, нито полицията може така се справи с този проблем? Така е, даже цифрата е 133, ако трябва да бъдем точни, 133. За тази година. В сравнение с миналата имаме едно намаление, което е така близо на половина, като за миналата година до този период измамите, регистрирани при нас, са 214. Това, което мога да кажа, е, че реално 18% от тези 133 извършени измами са задържани, като бройка това са 24 ало-измамници, така да ги наречем. За съжаление, това е един така недостатъчен и незадоволителен процент, и в тази връзка областна дирекция на МВР Варна се опитва да се противопостави така адекватно на ало-измамниците, именно точно с тази кампания. Какви са наблюденията ви? Други страни имате ли наблюдения, освен България? Там има ли подобен тип измами? Значи, за други страни, честно казано, нямам наблюдение, но типа измамници, които извършват този вид престъпления, са предимно от ромско население, и като цяло места, които има предимно ромско население, в смисъл предимно имам предвид населени места, са конкретните извършители на тези измами. Така, доколко имам информация, в Румъния мисля, че също имат такъв проблем, но не мога да твърдя в точност за размерите. Да. Проблем. Добре, разкажете ни малко повече за кампанията. Какво представлява тя? Внимание, телефонна измама не се доверявай. Тук виждам, че сте донесъл и брошурка на самата кампания. Виждаме и стикер. Ако може да покажем и брошурката, да, разбира се, като разказвате за самата кампания. Брошурката представлява ето това. Сега ще я брошурката е предвидена за разпространение при възрастното население, като брошурката съдържа вида на телефонната измама, най-често използваните сценарии от телефонните измамници, съответно какви действия трябва да извършваме ние като граждани, за да спрем максимално бързо и така в интервал от време при да извърша на телефонната измама. Т.е. дава една информираност на хората. Точно. Значи кампанията стартира на 5 октомври. Кампанията е съвместно с община Варна, както и с всички общини на територията на областна дирекция Варна. На област Варна, извинете. Кампанията е с няколко направления. Първото направление е свързано с възрастните хора. Правят се срещи началниците на райони с кметовете на съответните общини в съответни читалища и места, които са
биха били най-посещавани от възрастното население, възрастните граждани. Най-честите жертви на телефонните измами са лица над 75 годишна възраст. Те са най-податливи на този вид измами. Има ли интерес от тяхна страна, от страна на хората, на възрастните? Значи, до момента са проведени срещи в районите, които са се обслужвани от второ и първо районно. Много е силен отзвука при възрастните хора в след тези срещи. Но кампанията е насочена не само към тях. Кампанията се движи в няколко направления. Първоначално, преди стартиране на кампанията, целият полицейски състав, който отговаря за срещите с хората, беше му проведено едно обучение по какъв начин най-добре да възприемат, да бъдат предадени и съответно да бъдат възприети техните думи, за да стане възможно най-ясно на възрастните хора какво не трябва да правят. Кампанията е в така три направления. Първото е, както ви казах, срещи с възрастните хора, обяснение и разяснение. Втората линия е срещи с учениците, училищата, съвместно с ИДПС и училищен инспекторат се посещават учебните заведения, срещат се най-малките, обяснява им се по разбираем за тях начин какво представлява телефонната измама. Насочили сме специално към тях, защото техните баби, дядовци биха могли също да го възприемат това нещо от децата. От децата, от самите деца. И така, третата линия вече пък е контролът от наша страна, да гледаме нашите служители по какъв начин го изпълняват това нещо, за да се изпълнява на 100% да има успеваемост от населението. Казваме възрастни хора. Има ли млади хора, които стават жертва на подобен тип измами? Ами, в интерес на истината, млади хора има дотолкова, доколкото възраст от 14-15 години, не повече. Говоря като ученици. Телефонните измами са на 100% се осъществяват по домашните телефони. Сега един човек на средна възраст, домашен телефон почти не използва. Той е на работа или е в движение и когато се случи да е в тях, да му се обадят, поне до сега в практиката винаги адекватно са реагирали и не се стигало до довършване на измамата. Докато при възрастните хора и съответно децата, те са по-податливи на манипулация, което от своя страна води до осъществяване на измамата. Стават се по-изобретателни ало измамниците. Кои са така най-честите сценарии, които разиграват? Абсолютно. За съжаление е така. Сценариите са няколко. Болен роднина, пари за лечение. Напоследък така се завъртя един сценарий. Обажда се, измамника се представя за полицай, обажда се, казва, че ще се задържат измамници. Да има готовност възрастният човек, че след малко ще му се обади измамник,
да пусне пари от прозореца и с тези пари да бъде задържан съответния измамник. Точно след затварянето на телефона се обажда истинския измамник, който е в кавички, разбира се, почти винаги е също лице, което се обадило и преди това. Започва да обяснява какво се е случило и трябва да се пуснат пари. Възрастният човек на 90% има някакви събрани пари в тях и прави това, което му се казва от измамника. Има едни 10%, които нямат в момента възможност в тях събрани пари, но ако има пари в банка, отива до банката, тегли и ги дава. Коя е най-голямата сума, която са успели да измъкнат ало измамниците? За Варна. Ами, различно са. Нямам някаква такава конкретика за голяма сума. Миналата седмица имаше случай с 15 000 лева. Преди няколко седмици имаше случай с 22-3 000 лева, мисля, че беше. Проблема е, че така наречените ало-измамници се възползват от доверяването от страна на възрастния човек и го използват това нещо до края. След самото обаждане, измамникът държи до последно възрастния човек на линия, като това държане на линия става в интервал от 10 на 15 до 20 минути разговор, в който, така разбира се, с прекъсвания, в който човекът има време да се облече, да излезе, да отиде до банката, да проведе един разговор с служителят в банката, да си изтегли парите и да си отиде да ги предаде. Проведена е също така една кампания с служителите в банките. Като служители на областна дирекция на МВР бяха изпратени да говорят с служителите по сигурността в банките, да бъде разяснено какви най-често са проблемите, свързани с възрастните хора, които отиват, теглят рязко, без предупреждение, разбира се, големи суми. Какво има тяхното поведение, как постоянно, примерно, човека му се звъни или говори по телефона, докато провежда разговор с съответния служител от банката, как е притеснен, прибързан и така нататък. Имаме случаи, в които самият служител от банката се опитва да предпази самия възрастен човек, да осуети измамата. Казва му: господине, това може би е телефонна измама, не се доверявайте толкова рязко, не дейте да давате пари. Но самите възрастни хора, които са обект на измамите, стават и те доста изобретателни. Решили са един път да дадат пари. Започват да обясняват на служителя от банката как сина му иска да прави ремонт, трябват в момента тези пари и така нататък. И все пак негови са парите, няма кой да го спре да си ги изтегли. Така е наистина. Все пак наистина, както казвате, и служителите могат да се действат. Ако видят абсолютно, нещо... Абсолютно. Ние за това точно сме предприели и тези действия да максимално да се опитаме да предотвратиме. И все пак ситуацията. В края на нашия разговор един съвет, който със сигурност ще бъде полезен за гражданите, как да реагират в подобна ситуация. Значи, първо, тези брошури, които ги раздаваме, те са доста голяма бройка. Само за града са над 10 000. За малките населени места, за Аксаково, са напечатани 5000 и така нататък. Във всяка една брошура се съдържа това, което лицето, примерно, не е успяло да го чуе при презентации и така нататък. Във всяка една брошура се съдържа точното
точния начин на измамата, точното поведение, което би трябвало да спазва лицето и съответно действията, които трябва да предприеме след, след самото обаждане. В случай, че е разбрал, че става в случай, че е разбрал. При едно обаждане, след като така са ясни сценариите, които казах преди малко, първото нещо, което трябва да направи човека е да затвори. Да затвори. Най-важното е да не се доверява. Ако към момента, ако примерно измамата е насочена спрямо... темата на измамата е свързана с болен роднина или така нататък, да че са необходими пари, да затвори, да набере роднината, но не от този телефон, от който е осъществено обаждането, защото линията от другата страна продължава да бъде заета от съответният измамник. И когато пак дигне телефона и набере някакъв номер, той реално не набира нищо. Реално пак дига отсреща измамника. Измамника. Да. Има случаи, в които казват затворете и се обадете на полицията на телефон 9112. Човекът съответно затваря, дига отново и набира 9112, което няма такъв номер и е пак... И е хубаво по най-бързият начин да затвори и да се обади, т.е. задължително на полицията и на роднините. Дори да не е осъществена телефонната измама, полицията трябва да бъде уведомена за това престъпление. Все пак даването на пари, дали било на служител от полицията, дали било на лекар, който трябва да извърши спешна операция, или на трето лице, все пак в наказателния кодекс това е подкуп. И човека трябва да бъде да го знае това нещо. И така това са основните неща, които трябва да се прави. Значи хората трябва да знаят, че те са абсолютно защитени. Каквото им да им говорят по телефона, каквото и да им обясняват, с каквото и да ги заплашват, защото напоследък станаха и доста така нагли телефонните измамници. И заплашват вече. Има случаи да ги заплашват, да. Хората трябва да знаят, че са в безопасност в домовете си, да са спокойни и няма от какво се притесняват. Да, но наистина така. Аз ви благодаря за този разговор, комисар Ангелов. Надявам се наистина да сме били полезни. Както казахте вие, по-добра информираност трябва да имат хората, да знаят наистина как да реагират тези ситуации. Пожелавам ви успех наистина в борбата с телефоните измами. Дано продължават така да намаляват, както казахте и статистиката. Благодаря ви. Силно се надявам да има успешен резултат тази кампания, защото наистина хвърляме доста сили и средства, съвместно с общините, разбира се, за намаляване и за пресичане на този вид дейност. Ние също се надяваме. Благодаря ви отново.